Купихме си Лава Бер пуканки. Шоколади. Купихме си с пукащите бомбонки. Купихме си с корабийката. Кукис се казва. Да, Кукис. Много як дизайн. И с чизкейк. Другите не ги намерихме, не знам защо, сигурно ги бяха изкупили. Ето 3 вкуса. Сега може да ви покажем, имаме и Лава Бер, имаме и Лава Бер пуканки. Сега моят брат ще ги донесе. Къде са пуканките? Пуканките са на масата, Лава Бер... Коя маса? Тази, която ядем. Не тази тук, а тази другата. Да. Така, ние сме при баба на село и тя всичко ни да. Вижте само, ето и тук. Колко е як дизайна. Как? Ето и тук. Това е най-якият дизайн. От всички. Аз най-много искам да пробвам тези спукащите бомбонки. След това този ще пробваме и след това този ще пробваме. О, замърс! Това е студен. Lava Bear everywhere, Lava Bear everywhere. Може ли моето да е с шоколада? Добре. Ето и това на брат ми. Lava Bear пуканки с шоколад. Ето и това е за мен с Кока-Кола. И тук си купихме едни близалчици, защото много обичаме. Тези не са на Lava Bear, а са някакви други. На моя брат е с ягода, а пък моите е с ябълка. Те са, как да ви ги обясним, много са яки. Отцветяват езика. И Lava Bear е everywhere вече. Наистина. Ние имаме и обувките, и мърчовете. Сега не ги носим, защото са в Велико Търново. Ние живеем в Велико Търново. Ето моя брат да го покажа. Много сладък. Пък много боен. Сега ще ги пробваме. Ще ви покажем в другите клипчета резултатите. Чао!